Светът за всички хора е един и същ. Просто всеки го импетира по свой собствен начин. Всеки човек си има свободата да избира как да мисли и в какво да вярва. Всяка мисъл привлича към себе си мислите на хора с определено поведение. Каквито мисли пращаме към другите, такива се връщат при нас. Човек винаги постъпва към себе си и спрямо другите по най-добрия за него начин. Единствен начин, на който самият той е способен. Всеки човек е пленник на мислите, които изпраща и получава това, което е изпратил. Има хора, които постоянно са ядосани на живота, на някого, дори на себе си. Те мразят всички и всичко. Те вярват, че всичко е безнадежно и че няма смисъл да правят каквото и да е, за да променят нещо. Те стоят, чакат и се оплакват. Живеят в зоната си на комфорт с надежда, че някой друг е длъжен да направи нещо вместо тях. И когато другия започне да действа, те осмислят живота си, като го критикуват, хуят, обиждат и заливат с завист. Повечето хора искат живота им да стане по-добър, но нищо не правят, за да може това да се случи. И това е най-голямата трагедия на хората. Как ти живеем с живота си е въпрос на личен избор. Действайте, не се оплаквайте, не критикувайте, излезте от зоната си на комфорт, променете себе си и светът ще започне сам да се променя.